сега ще направим една сложна комбинация между Smart TV on the hand, Switchcast и Richcast. Приемаме, че дивана е някакво препятствие в реката, това може да бъде някакъв дънер, може да бъде туфа с водорасли, някакъв шавар, камъни. До нас имаме място, където да направим Switchcast, а зад нас съответно е гората с дървета. Ако гората я няма, вие може да отлепите шнура, без да закачите препятствието. Но ако нямате назад място за подкаст и трябва да направите тук това Switchcast, вие на всяко тръгване за Switchcast, мухата ще бъде в драките. Тук е удачно да се използва Snapt и Underhand Cast, след което с един Switchcast мухата се подава напред. И за да не ви пада шнура върху било драки, водораси, камера или каквото и да е, след Switchcast-а може да направите един Richcast и шнура да падне на вълната повърхност. Snapt, Underhand, Switchcast, Richcast. По този начин препятствието по никакъв начин не докосва нашата линия.